Здравейте! Днешното предаване е посветено на Международния ден на археологията, 14 февруари, и ще говорим за може би най-внушителния обект българската археология, разкрит с последните години, Хираклея Синтика. Гост в студиото ни е доктор Сотир Иванов, първия проучвател на града и дългогодишен директор на Петричкия музей. Здравейте! Здравейте! Предлагам да говорим на ти, защото се познаваме, колеги сме и се познаваме от много дълги години. Така, имаме два филма зад гърба си за Хираклея Синтика, така, който спечели и голяма награда, един от двата филма на Международен фестивал. Така че най-нормално ще бъде да си говорим на ти. Предлагам да започнем с едно кратко видео, което ще ни въведе в атмосферата на този толкова, как да го кажа, мистичен град. Така да. Хираклея Синтика. Древният град, който Ванга виждаше със слепите си очи и контактуваше с душите на отдавна забравените му жители. Предлагам да кажеш в началото няколко думи за себе си. Още повече, че това предаване го правим веднага след 14 февруари, българския празника на археолога и българския археолог. Как реши да станеш археолог? С какво те плени археологията? За мен това вероятно е било и случайност, но предполагам и предопределеност, не само защото произлизам от града на Ванга и съм имал възможността да говоря с нея и да бъда обхванат от нейната харизма, която твърдеше, че тук има страхотен град, както е показано и в много интервюта. От друга страна, вероятно предопределено и поради друга причина, когато се върнах след следването си в Петрич, имах късмет да открия императорски надпис, 24 реда на император Галерий. Това беше с огромно значение за българската археология събитие, защото императорски надписи се откриват изключително рядко. Към времето, когато аз открих този надпис на император Галерий, бяха известни само три императорски надписа. Този беше четвъртия, като той имаше много важно значение стратегическо, защото помогна за откриването на Хираклея Синтика, която е търсена в продължение на повече от 150 години. Така че аз смятам това за някаква свързаност и от тук вече и провеждането на археологически проучвания на Хираклея Синтика и експонирането на този град на открито като възможност за общността, каквато представлява община Петрич, но и от друга страна, нека не забравяме, че това е трансграничен район и до голяма степен Хираклея Синтика и това, което успяваме да направим с опазването и експонирането на културното ни наследство, до голяма степен е нашата входна врата, нашата биография, нашия поздрав към съседите, в случая Северна Македония и Гърция, но тя показваше един нов подход към историята и археологията. След откриването на плочата на император Галерий, аз започнах комплексни изследвания, исторически, археологически, нумизматични, които намериха израз в книгата Синтика Медика Трацика, Долините на Струма и Места. Която току-що излезе, скоро излезе. Тя съвсем скоро излезе. И между другото, защото живеем в една съвсем различна среда, тази книга е абсолютно достъпна онлайн, всеки може абсолютно безплатно да я ползва. Тя е нов прочит на нашата история и показва, че траките взимат участие в всички политически процеси, случвали се на Балканския полуостров. До голяма степен, поне до преди 15-10 години, никой не предполагаше, че траките участват толкова активно в политическия живот на Македония, но всъщност Хираклея Синтика показва, защото това е тракийски град и тракийското население участва в управлението, има политически права. Това тракийско население участва в македонската армия, която представлява и македонското народно събрание, което гласува законите, обявяването на война, дори
приемането на владетеля, нека не забравяме и Александър Велики след това, и всички онези македонски владетели, те са признати от македонската армия, в която една голяма част от войниците произлизат от Хераклея Синтика. Само една статистика, ние мисля, че сме говорили много и преди, когато снимахме на Хераклея Синтика, една шеста от македонската царска армия в битката при Пидна на 22 юни 168 година преди Христа, една шеста част идва от Хераклея Синтика. Тоест, една шеста от гласовете, които гласуват в Македонското народно събрание, са от Хераклея Синтика и очевидно голяма част от тях са тракийци. Ти си представител на младото поколение археолози, които боравят с интердисциплинарна методика, но интересно е, самия спомена за Ванга в началото на нашия разговор. Какво се знаеше за Ванга? Какво е виждала Ванга? Ами, тя е много интересна, защото в разговорите си, разбира се, всички... И доколко да... това се доказа? Мисля, това, че да. Мисля, че да. Интересното е, че дълго време никой не е можел поне да мотивира някакви тези си в подкрепа на нейните изказвания. Тя просто казваше, тук е погребан цар, тук е погребан принц, тук е имало големи храмове, тук е имало страхотен градски живот. Тя даже говори за определени статуи, които ние днес с много по-късна дата можем да оприличим на някакъв култ към Херакъл или Посейдон, но това казвам 20-30 години и повече след като тя е казала тези думи още през 60-те и 70-те години, даже повече време. Много е интересно, че тя беше категорична с нейната си убеденост, с човек, който сякаш вижда извън пространството и времето. И много по-късно, говоря след, да кажем, откриването на тази плоча на император Галери, стана ясно, че това е Хераклея Синтика. В Хераклея Синтика... Да, преди това се е твърдяло, че е Петра. Петра, да, защото свързан с медите. А и със съвременното име Петрич, нека не забравяме и тези връзки, макар че Хераклея е каменен град, а Петър означава и камък, така че може пак да има тази приемственост. Но много е интересно това, че там наистина, вероятно, 170-та година преди Христа или 171-та е убит сина на предпоследния македонски цар Филип V. Става дума за Деметрий, който е убит по време на религиозно тържество в Хераклея Синтика от своя брат Персей. И най-вероятно Деметрий е погребан в Хераклея Синтика. Разбира се, освен Деметрий, Хераклея Синтика, понеже имала някакво голямо значение за династията, която управлява, ние наричаме династията на Аргиадите, това е династията на и фамилията на Филип II, на Александър Велики, на тези велики представители на Македония. Тази династия счита, че нейен основател е Херакъл и всички знаем подвизите на Херакъл с немейския лъв. В Хераклея има десетки лъвски глави. Да. Тя е много тясно свързана с това и там е имало лов на лъвове и има да, запазени описания. Да, знаем, че лъвовете някъде около 14 век вече ги няма по българските земи. Вероятно, да. Ние археолозите като цяло сме хора прагматици, може би най-прагматичната професия, защото знаем какво остава от човешкия живот. И като материална култура, и като тленост на човешкото тяло. Постоянно се сблъскваме с това. Не ти ли беше странно тези хипотези, да ги кажем малко, нали, по-научно, на Ванга се потвърждаваха на практика, на дело? Тоест това духовното, екзистенциално до някъде, с това, което прагматиката на археологията, което дава. Това е така, защото археологията се занимава с материалната култура, независимо колко е тленна материалната култура, ние събираме частица по частица всичко това, което е останало от миналото, за да възстановим тази картина. Подхода на Ванга, разбира се, аз не бих могъл да го обясня, но всеки, който е гледал нейни интервюта или близки нейни хора, знаят, че още от 60-те, 70-те, 80-те години тя наистина говори за този град. И това, което казва, дълго време е възприемано по-скоро като недоказуемо, дори като град Петра.
както си говорихме. Град Петра е свързан с тракийското племе Меди, които са основен противник на македонската държава и по-късно на Римската република. Но медите нямат толкова изразен Нека градски живот. Нека да кажем, че и Спартак е от медите. Да, тя е много интересна тази хипотеза. Знаете, ако отидете в музея в Санданск, ще видите едно интерактивно представяне на Спартак, големия паметник на Спартак, който е в началото на града. Между другото, чисто археологически това се потвърждава само от части. Описано е, между другото, от историка Пиан, че римският военачалник Луций Корнелий Сула през 86 или 85 година преди Христа прибивава в Синтика и е много възможно точно по време на тези събития да е пленен Спартак и след това той да прави онова, което знаем, гладиаторската школа в Капуа, бунта на робите. Но най-вероятно тогава е пленен или другата хипотеза е, че е участник в римската армия, който по някакъв начин си е спечелил недоволството на Сула. Какво е населението, автохтонното население на Хераклея Синтика в началото? Много интересен въпрос, защото Хераклея Синтика е известна още от Омировите, Илиада и Одисея. А естатите салоникийски свързва синтите с Хефест, бога на металообработването, на металодобива, на огъня. А от Хераклея Синтика или от Кожух, ако преди това града не е съществувал и цялата тази местност е имала друго име, произхождат две страхотни съкровища, които са от ранна бронзова епоха и могат да бъдат горе-долу хронологизирани по едно и също време. При всички положения синтите се занимават с рододобив. Тук може би е необходимо да кажем малко за географската среда. Петричкото поле, което е затворено между Кресненското дефиле и Рупелското дефиле, това са долините на реката Струма и Струмешница, обхваща площ от около 550 квадратни километра. Всички изследвания интерактивни, които се правят и в България и в чужбина, свързани с археологията и с демографията. Демографията е най-трудна за улавяне, защото ние откриваме надписи, но на кой? На императора, на първосвещеника, на царя. Обикновените хора някак ни обягват от полезрението. Доказано обаче, че транспортирането на храна и консумирането на храна обикновено е в един радиус от около 30 км и в производството на храна през античността участва около 80% от населението, т.е. мъже, жени, роби, свободни, 80% от населението на една общност е било ангажирано с производството на храна. Т.е. целият този регион представлява едно цяло и на базата на много от късличните данни ние можем да кажем следното. Като цяло, вероятно, преобладава тракийското население, което е разделено между две племена. От едната страна на Струма, това очевидно са синтите. Синтите са на десния бряг на Струма, между Струма и Малешево, Огражден. Нека да кажем, че и Струма тогава е била плавателна. Тогава е била плавателна. Има открити котви в Кресненското дефиле, публикувани в списание Археология. Той е дигитализиран, така че може да се открие тази статия. Левия бряг на Струма живеят медите. Македонският цар Касандър заселва илирийското племе. Илирите са горе-долу територията на сегашна Албания. Касандър заселва 20 000 автариати или рийско племе в поножието на планината Орбелус, което вероятно е Беласица, поне такова е схващането на повечето изследователи. През 179 година преди Христа или малко по-късно македонският цар Филип V или неговия син Персей заселват бастарни. Това е келтско племе, което идва тук с своя военачалник Клондик. Така че ние имаме траки, имаме келти, имаме илири. Със сигурност има заселване на македонско и гръцко население. Въпросът е такъв. Ние не знаем колко дълго продължава тази колонизация, колко дълго македонските владетели позволяват да се преселва население, защото те все пак искат градовете да имат определен обем и не всеки има граждански права.
Надписите, които имаме в Хераклея Синтика, показват, че тракийско население, разбира се, определен процент македонско и гръцко население, вероятно дори част от тези автариати и келти получават граждански права. Нека да кажем, че в вече по-късния период, след Христа, при идването на римляните, града става абсолютно космополитен. Категорично. Като един съвременен на Лондон, Париж, както си говорихме. Ами, нека само да направим бърз преглед на хората, които са присъствали. Казахме вече за Луций Корнелий Сула, който управлява еднолично Римската република, този военачалник. Хераклея е спомената в книга от гражданските войни, посветена на гражданските войни от Гай Юлий Цезар. Има съмнение, че точно в Хераклея Синтика се случват част от преговорите между военачалниците на Гай Юлий Цезар и неговите привърженици и между неговия противник Помпей и неговите привърженици преди битката в Фарсала в Тесалия. Нека да поговорим за стратиграфията. Това в момента е на терен, което видяхме това преди няколко дена, последния част, да, от форума. Има страхотни... Ти ме посъветва да снимаме точно от запада. Това е последното фактически, което е излязло. Да, това... и това е прекрасно експонирано. Между другото, мисля, че много малко археологически обекти, не само на територията на България, но и на Балканския полуостров, могат да покажат такава приемственост за толкова дълъг период от време. Като цяло, стратиграфията на Хераклея Синтика е доста добре получена, тя е публикувана. За щастие, Националния археологически институт с музей към Българска академия на науките дигитализира тези неща и всеки във всеки един момент може да провери. Има елинистически, да кажем, по-наедро да представим пластовете, има елинистически период. Преди това, между другото, имаме регистриран и тракийски период, който е свързан с монети, да кажем, на античните градове Месамбрия и Аполония, да, което е много движението, интересно. Движението, търговските връзки проследяваме, да, чрез монетите. И то, представете ли си, с Черно море? Да. Не някакви такива близки дестинации, Аполония, сега Созопол или Месамбрия, Несебър. Просто ние можем само да предполагаме какви са търговските връзки. След това има период, който е свързан с Филип II, който вероятно създава града във вида, в който после съществува. В последната четвърт на 4 век е имало пожарявания. Имаме агора или централна градска част от този период, който можем да свържим с македонските царе. По-късно този период продължава до 14-та година, когато има някакви бунтове или въстания, които се хващат не само в Хераклея, но и в Дамяниц, където имаше много подробни археологически разкопки. Те, между другото, са свързани с данъците, може би е актуално и в момента да го кажем това нещо. В Рим има много голямо значение дали данъците се плащат към императора или към сената, защото сената дава правото за събиране на данъци на асоциациите на популаните, които, разбира се, предполагам, вероятно взимат по-големи данъци, отколкото са. И през 14-та година има такива писма от жителите на Македония и Ахея, територията на съвременна Гърция, които искат тези земи да минат под императорско управление. Това, между другото, е удовлетворено. От 14 до 276 година има един много голям период, който стратиграфски се вижда и е свързан с страхотен просперитет на града. От 276 някъде до 383-8 година, когато има земетресение, е един също много добре отчетлив период. В крайна сметка на Хераклея може да се проследи живота до времето на императорите Юстин II и София и можем да го свържим с края на този градски център, можем да свържем с походите на славяни и авари срещу Солон, втория по големина град в Византийската империя. Ще ми се някак по-просто да обясним терена, как имаме един хълм, който е Кожух планина и може би е удачно да сравним разположението на самия град, за да бъде по-добре разбрано с Търново евентуално. С тази Търново амфитеатрална... но в Търново имаме повече хълмове. Бих посочил, може би, по-скоро като Пловдив сходен момент в сходен исторически и археологически период. И на територията на Гърция Кавала.
където е античният град Филипи, а пък Пловдив, Филипополис, всичко е свързано с Филип II, разбира се. Те дори заемат горе-долу една и съща площ, около 71 хектара е укрепената територия. Горе на върха на хълма е разположена Акропола, а долу вече, особено с идването на римляните, а римляните идват твърде рано, 2 век преди Христа, след битката при Пидна, града вече се развива и в ниската част, защото огромната Римска република може да гарантира сигурност на градския живот. Казваш Акропола. Акропола се проучва, може би, от 2 години. Ние не тази успяхме да се качим. Всъщност, да, миналата 2021 година. Какво се откри на Акропола до сега? Аз вече не съм присъствал на тези проучвания, но те потвърдиха това, което аз съм писал в моята книга Синтика Медика Трацика. Моите наблюдения бяха свързани с нумизматичния материал. Това, че циркулират свободно монети на византийските императори. От друга страна, Хиерокъл, това е византийски автор, който в своя труд отбелязва, че Хераклея Синтика плаща данъци по времето на Юстиниан Великия. Това вече е 6 век. Но всъщност, също по археологически данни, знаем, че на юг от Кресненското дефиле нямаме някакви сериозни събития преди времето на Юстин II и София. И фактически този град, вече и самите проучвания доказаха хипотези, които бяха изказани и при това, че вероятно нашествията на славяни и авари към Сон в края на 6 и началото на 7 век оказват огромен натиск върху градския живот в долината на Струма. Вече с идването на славяните по-късно можем да проследим и един много плавен преход към средновековието. И за това, между другото, вие като концепция поставяте много важен въпрос да разглеждаме археологическите култури в тяхната свързаност, защото се оказва, че ние на Хераклея имаме праистория, на Тополница има неолит, халколит, след това имаме ранно бронзова епоха. Вероятно, това население се чувства сигурно и плавно преминава от епоха в епоха. И това може да покаже и демографска приемственост с най-древните обитатели на Балканския полуостров. Напредваме много във времето. Няма да ни стигне времето, но намериха ли си някакви така, след като Хераклея Синтика е толкова сериозен град с такава дълбока и сериозна стратиграфия на Акропола, знаеш ли дали са открили някакви по-внушителни зидове, защото се предполага, че там са храмовете на божествата, които са патрони на този град. За сега някакви сондажи горе на върха. Това, което мога да кажа, това, което е показвано до сега, не е давало такава информация, но със сигурност там има ранен акропол, върху който вече са изградени по-късните укрепителни съоръжения в края на античността. Със сигурност в края на античността населението вече няма този финансов ресурс да строи монолитно, да строи с огромните монументални градежи, но при всички положения преизползва това, което имаме в предходния период. И пак казвам, защото аз смятам, че демографския ресурс, долината на Струма се запазва, вероятно обемите, които урбанизираната територия заема, са сходни с по-ранния период. Тази приемственост е много важна, защото тя не само ще покаже запазването на населението, културни и религиозни традиции в долината на Струма, но ще бъде важен репер за случващото се на Балканския полуостров. И тук е нещо, което говорихме на Хераклея Синтика. Нека не забравяме, че разликата между изтока и запада в античността е всъщност река Струма и чисто религиозно тези територии и ранните християнски храмове са подчинени на римския папа. Времето ни притиска. Уникален град и можем да си говорим безкрайно, както казахме, два филма имаме вече. Консервацията, съвсем накратко, какво се предвижда като консервация от тук нататък, за да може да бъде експонирана и много хора да могат да се наслаждават, както от Гърция при преминаването
туристопотока? Като човек, който вече гледа отстрани като турист на тези събития, се надявам да бъдат спазени най-високите изисквания, защото ние сме в Европа и европейската практика е страхотна. Нека да споменеме това, което виждаме в Италия. За мен Хераклея Синтика с това, което е между двете реки, много прилича на това, макар и друг е катаклизма, който е унищожа, много прилича на Помпей, много прилича на Стоби, което виждаме в Македония, така че ако приложим най-високите изисквания за консервация, реставрация, експониране, ние ще вземем достойно място в всички онези обекти, които на територията на Европа са експонирани. Това е врата на България все пак. Категорично и е хубаво тази врата да бъде представителна и да показва нашето желание да опазим културното наследство, на което ние сме наследници, да го представим пред света, да го направим общо човешко достояние. Последен въпрос. Ти си вече в Министерството на културата. Лечима болест ли археологията? При мен се оказа нелечима. Няма спасение. Археологията е... Да, тя е страст, тя е харизма, тя е различна всеки ден. Като служител в Министерството на културата, работещ в Регионалния инспекторат за опазване на културното наследство, имам възможност да обикалям буквално десетки археологически и да обекти, да сравнявам и смятам, че археологията е част от българската култура. Ние трябва да бъдем прагматично настроени към нея, да проучваме толкова, колкото можем да опазим и да експонираме, да оставим нещо за изследване и на следващите поколения, защото науката се развива и вероятно археологията няма да бъде толкова деструктивна. Това е един от проблемите на археологията, че тя е книга, която може да бъде отворена само един път. Благодаря ти много за този разговор. Продължаваме. Аз ще продължа да така не и да си говорим за Хераклея Синтика, а вече и в качеството ти на инспектор в Министерството на културата, защото погледът ти вече, както казваш, ти можеш да сравняваш повече какво се случва. Обекти, да. А и София е също добър пример за експониране на архитектурно. Има да си говорим от тук нататък доста. Благодаря ти отново много. Предлагам да завършим отново с атмосфера от Хераклея Синтика. Мистичната Хераклея Синтика.